Мъж от Видин, живеещ в чужбина, води няколко години битка, за да докаже, че ВиК дружеството във Видин манипулирало фактурите ни за вода. Според Славчо Димитров, във фактурата се намалявала служебно сметката за общите водомери, за да не се разбере, че ни лъжат. Мъжът дори засне собствено разследване с видеокамера и го предостави на Доброто Северозапад. Разбира се, като медия, която държим да чуе всички гледни точки, за да е максимално коректна, ще потърсим всички замесени институции, за да коментират истинността на казаното от нашия зрител. Вижте и чуйте за какво става въпрос. Цветанка Браткова в един разговор с мен каза, че аз съм бил намеквал, че те са некадърни. Вероятно неправилно съм останал разбран. Аз никога не съм намеквал, че тя и момчето Станков са некадърни. Аз твърдя, че са некадърни. Здравейте! Днес ще си говорим за измами. Измамата ВиК. Лъжи ли ни ВиК? Само че да започнем първо с една история, за която се сетих тези дни. История за тарикати. Преди няколко години на адреса ни във Видин трябваше да пристигне един пакет от тези пакети, които се връчват срещу подпис. Вместо пакет обаче получаваме известие да отидем да си вземем пакета от някакъв адрес, там където е седалището на тази куриерска агенция. Аз обаче отказвам да отида, защото ние сме си заплатили за доставка до врата. След няколко дни получаваме второ известие, а малко по-късно пакетът е върнат на неговия подател. След месец или два отново ни изпращат пакета и отново получаваме известие. Това много ме подразни. Някак си човек се пита, да как е възможно тези хора да идват, да звънят на вратата, всички да чуваме, но точно тях не. И звъннах по телефона в тази куриерска агенция и изразих позиция, че според мен те изобщо не носят пакетите. Това, което правят за по-лесно, получават пари за доставка до врата, но всъщност само пускат в пощенската кутия едно известие. Те веднага казаха, не, това не е вярно, виждате ли, нашата колежка вчера ходи от вашия адрес, даже тя е тук до мен, искате ли да говорите с нея? Казвам, искам, разбира се. И застава момичето срещу мен на телефона и аз си казвам, очудвам се, че точно вас никога не чуваме. Вие сте се качвала до вратата, така ли? Да, качих се до вратата, звъннах, но никой не отвори. Добре? На кой звънец звъняхте все пак? Спомняте ли си, на стария или на новия? Тя казва ми, на двата звънеца звъннах. Интересно, отговарям аз, защото ние имаме само един звънец. Та тарикати колкото щеш. ВиК. Какво става с ВиК Видин? Ето тук отясно на мен ще ви покажа един документ, становище на ДКЕВР, в което становище се казва, че аз съм прав. Забелязаното от мен в един жилищен блок всъщност се случва в много блокове на територията на град Видин. То представлява нарушение и ВиК-то наистина е манипулирало нашите отчети. Не говоря за водомера вкъщи, у нас. Говоря за един общ водомер на цял един блок. Тук вляво ще ви покажа една фактура, която показва как ВиК Видин е манипулирало нашия разход на вода. В червено съм заградил, аз го наричам манипулация. На Министерството на регионалното развитие не се харесва тази дума, затова можем да го кажем за момент и елегантна корекция. Само че занапред в моето видео аз ще си го наричам манипулация. Подадох сигнал до министъра на регионалното развитие, тъй като Видинското ВиК е държавно и управителят е назначен от министъра на регионалното развитие. Исках той да бъде запознат с тези манипулации на фактури. Между другото, от момента в който питам за манипулациите, те внезапно изчезват. Това е като онази поговорка «Excusatio non petita, accusatio manifesta». Какво прави министърът? Аз, разбира се, още в началото, след подаване на моя сигнал, изказах мнение, че според мен никога няма да получа отговор от министерството и че то ще положи усилия да прикрие нещата. Два месеца по-късно моите думи са факт. Изминаха два месеца от подаване на моя сигнал
отговор на въпроса за нашите манипулирани фактури от вашето ВИК, госпожо министър, отговор на този въпрос няма. Какво прави министерството? Министерството, за да се измира цете, защото най-добре министъра да носи отговорност и заместник министъра Николай Нанков с направление ВИК също да не носи отговорност, те двамата решават да прехвърлят компетентността на една ВИК асоциация във Видин. Двама нехранемайковци, на които трябвало да им се намери работа, за да могат да получават заплати. Единият, ще казва Момчил Станков, председател на асоциацията, другият е Иван Кабраткова, тя е главен секретар. Двама директори без работници. Да получават тези двамата моя сигнал и още в първия ни разговор Цветанка Браткова признава, че всъщност ВИК Видин към момента само разглеждало жалбите срещу себе си, защото в ВИК асоциацията няма ли компетентен инженер, който да може да извършва контрол върху ВИК-то. Тази идея, господин Нанков или госпожо министър Аврамова, ваша ли е ВИК-то само да се разследва? Може би трябва да очакваме да се самонаказва след това, да се самоуволнява някой началник, така ли? Какво изготвят като отговор тези двамата? Оказва се, че те изобщо не познават нормативната уредба и за да не излезе някой там управител или директор виновен в ВИК, те са написали, че ВИК-то във Видин направил тези там корекции незлонамерено. То взимал една вода от един месец, изваждал я от нашите фактури като разход, за да я добави през следващи месеци. Това обаче не е позволено от нормативната уредба, госпожо Браткова и господин Станков. Такива работи не са предвидени да могат да се правят. Въпреки това аз попитах госпожа Браткова, след като твърдите, че една вода е изваждана от фактурата ни един месец, за да бъде добавена през следващия, къде е добавената вода? Продължавам да питам и вас, и цялото министерство, къде е добавената вода? Нали това е компетентният ви отговор? Аз ви показах къде е извадената, сега питам къде е добавената вода? Към момента не сте могли да я покажете, защото добавена вода няма. Хайде да ви пусна светилото по инкасо или по факториране на ВИК Видин, за да се убедите със собствените си уши, че всъщност нещо наистина се случва в това ВИК. Казва се Анета Томова. Ами общия водомер в последните няколко месеца ще прилага една корекция. Защо ще прилага? Каква корекция се прилага? Служебна корекция, така сте написали вие. Последния месец минус 7. Преди няколко месеца минус 21. Това са вади се разхода на надписаните водомери за съответния месец. На надписани етажната... кои водомери? Има в етажната собственост водомери, които вследствие на служебно начисляване в един момент оказва, че са... Госпожа Анета Томова говори цяла една минута, без дори да си поеме въздух. Тя е изключително убедена в своята правота. Да чуем същата Анета Томова месец и половина по-късно, как отговаря на същия въпрос за нашите манипулирани фактури. От момента, в който попитах защо коригирате отчета на този водомера, преставате да го правите. Чуваме ли се? Не. Не ме чувате? Не ме чувам. Изведнъж госпожа Анета Томова е загубила слуха си. Корекциите, т.е. манипулациите, спират от момента, в който аз питам за тях. Само, че тя драмата не започва сега. Министерството, въпреки че се гълнеше, че след един месец ще отговори, един месец след подаване и регистриране на моя сигнал, към днешна дата са изминали 2 месеца и то все още усилено работи. Усилено замазва следите от собственото си бездействие. Погледнах какво съм писал преди няколко години, когато излезе на становище на ДКЕВР. Аз единственото, което си спомнях от тогава е, че министър беше Лиляна Павлова. Нито тогава, нито сега министерството не е посочило каква е причината за тези манипулирани сметки. Оказва се, че на 30 декември, това намери в моят телефон,
30 декември, да видите колко са напреднали технологиите днес, 2014 година, аз съм провел един разговор с Иван Кавиданова, директор на дирекция ВИК към Министерство на регионалното развитие. Този разговор започва в 14 часа и 5 минути, продължи от 10 минути и 59 секунди и е бил записан. Аз снощи го издирих и го намерих. Значи, същият Николай Нанков, който и днес е заместник министър с направление ВИК, е бил заместник министър, има същият кабинет, има същият телефонен номер и преди 6 години и същата директорка на дирекция ВИК към министерството, госпожа Иванка Виданова, има същият телефонен номер, както и преди. Същият, който има и днес. Тоест двамата са били запознати още преди 6 години с тези манипулирани сметки. Те обаче не само нищо не са направили, а 6 години те са прикривали измамата ВИК. Сега, според написаното от ДКЕВР, това се случва в множество блокове на град Видин. Аз съм го открил и доказал само за един блок. Бездействието на държавата обаче ме кара да мисля, това е едно косвено доказателство, по-точно хипотеза да го наречем, ме кара да мисля, че мащабите на тази измама са доста по-големи. В някое следващо видео ще ви покажа как точно да проверите дали се случва у вас. Може и да не е толкова лесно да го установите, може и да е. Но странно е, че към днешна дата, 6 години по-късно, Министерството не е направило нищо, дори не е изказало така едно осъдително мнение към собственото си ВИК. Николай Нанков очевидно 6 години е спал, за да може да прикрие следите от тези манипулации на фактури. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Добро утро, Северозапад! Вие сте с Добро утро, Северозапад, слушате ни също и в ефира на Радио Гама. Сега продължаваме с втората част на господин Славчо Димитров и на неговото разследване за ВИК Видин. В резултат на извършената проверка се установиха нарушения от страна на ВИК оператора на разпоредбите, регламентиращи и така нататък. В някои от проверяваните сгради се прилага практиката да бъдат занижавани показанията на общите водомери, което създава реални предпоставки за неправилно формиране на месечните задължения на потребителите. Ето тук отдолу пише Боян Боев, а тук отгоре пише ДКЕВР. По това време, преди 6 години, през лятото на 2014 година, Кевър се казваше ДКЕВР. Имаме по-малко от 2 часа, сега 6:15, за да направим това видео, преди да настъпил нашият вечерен час, който снощ е в 8 часа. Та какво казва ДКЕВР? Преди 6 години Кевър се казваше ДКЕВР и ДКЕВР казват, че във Видин, ВИК Видин масово е манипулирал сметките на нашите общи водомери, на тези от нас, които живеем в блокове. Показаното от мен в един конкретен блок се е повтарял в много, много други блокове. Месец след месец, в продължение на години. И аз затова сигнализирам още веднъж до министъра на регионалното развитие, защото ВИК Видин е държавно, управителят е назначен от министъра на регионалното развитие и би следвало да носи някаква отговорност за неговите действия. Да видим какво беше правил ВИК Видин. ВИК Видин е отчитал общия водомер на нашия блок, отчитал е разхода, измерен от общия водомер, но е отчитал един разход, а фактурирал друг. Следващия месец отново отчита един разход, но фактурира друг. Последващия месец отново отчита един разход на вода, но фактурира друг. И аз питам министър защо. След 15 дни усилен
министерски труд, изведнъж от министерството признават, че виждаш ли, контролен орган за Видин била една асоциация ВК Видин. Тези какви са, аз никога не бях чувал за тях. Състои се от двама души. Единият е председател, Момчил Станков, той е областен управител на Видин, а другият е главен секретар Цветанка Браткова. Та, още в първия си разговор с мен, Цветанка Браткова така с усмивка на уста прави пълни самопризнания, като казва, че никой никога не е упражнявал контрол върху ВК Видин. И де-факто това, което дойде от министерство към нас, ние го изпращаме за спешна проверка в ВК и чакаме техния отговор. Ма те сами ли се проверяват в такъв случай? Това е малко странна система, нали? Изглежда ми малко странна система, защото излиза, че ВК сами се проверяват, така ли? Ми аз тогава направо да ще ги питам тях. Ма така излиза. Няма който да го проверява. Асоциацията съм само аз, юрист и областния управител. Ние имам място за ВК инженер, но няма такива кадри. Както виждате, ВК Видин е като главния прокурор. Никой не упражнява контрол върху него. То се самоконтролира, самосанкционира, понякога някой се самоволнява, вероятно, нали? Това държавата вие не го ли знаехте? Интересно, напомня малко на онази история, в която наскоро, преди няколко седмици, двама души умряха в болницата на стълбището на болница и министъра на другия ден назначи спешна проверка, установили само за един ден, че виновен е шофьорът на линейка, и там още някой, сигурно някой е санитарка. Добре, че милият министър на здравеопазването вкъщи си има телевизор, той иначе изобщо горкията няма да разбере, че това нещо се е случило. Ето такива са министрите в България. Те винаги са далеч от хората. Те не знаят какво става надолу. Виновни са някакви така обикновени служители някъде надолу по веригата. Та започват тези двамата хубавци във един да работят компетентно и... Както казва госпожа Браткова, да, наистина фактурите те били коригирани, фактурите издавани от ВК Видин, ама как беше думата? Това действие на ВК Видин било... Не е злонамерено, разбирате ли, няма лош тон в това нещо. Злонамерено, това означава, че ако някой ден вържите измама и заловят... Тогава казвайте, че вие не сте имали лоши намерения, че вие всъщност извършвате измама, но добронамерено. Това ви оправдава според държавата. Цветанка Браткова е представител на държавата. Ако имате добри намерения, вие сте освободени от отговорност. Та, какво казват тези двамата в отговора си, в толкова добър и компетентен отговор, който са изготвили? Ами, Цветанка Браткова и Момчил Станков казва, че виждате ли, наистина някаква вода се изважда от едната фактура, ама това ВК-то го прави с цел да я добави през следващия месец. Само че добавена вода, разбира се, никога не е имал. Та, два месеца след като този отговор беше изготвен, забележете, явно министърът се събудил с дупето нагоре, и изведнъж решава да признае, че този отговор не е добър. Който и да ви цитира този отговор, ние ви казваме, че този отговор е незадоволителен, поради тази причина по вашата преписка продължава да се работи. Незадоволителен. Това са написали от Министерство на регионалното развитие като оценка на Момчил Станков и Цветанка Браткова. Нека сега се върне малко на планетата Земя. ВК Видин не е лъгало, но не по този примитивен и елементарен начин, по който голяма част от вас твърдят, че не е лъгало. Това някой да седне да ви надписва сметките днес, никой не го прави. Наличието на обща вода е толкова нормално, колкото и наличието на общо стълбище и общ покрив в блоковете. Обща вода има не само във Видин, обща вода има и на 3000 км от Видин. Това е съвсем нормално. ВК Видин, а може би и другите ВК-та, ни лъжат елегантно с помощта на държавата. Ние с Николай Наков се познаваме от 2014 година.
Горе-долу тогава той не ми говори. Сърдит ми. Те ме поканиха на една среща в министерството, аз отказах. Предложих му да седне и каквото има да ми казва да го напише. И той 6 години пише. Предполагам, че се сетил да удари един лакът на онези от държавната метрология, да ги събуди и да ги попита какво точно е станало в Плевен. Ти спомните ли си, господин Нанков, какво стана преди години в Плевен? Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всекиделник. Наживо!